Здравейте, аз съм Боряна. Работя в Lowtopia от 7 години. И в последните 2-3 години в моя отдел разработваме едни продукти, които са не толкова спортни, а са насочени към увеселителната индустрия. Нашите продукти са интерактивни стени за катерене и въжени паркове, които може да видите на два уебсайта funwalls.com и roptopia.eu. Наскоро ни хрумна една много готина идея, която смятаме да я реализираме тази година. И това всъщност е една компютърна игра, но на живо. Участниците в компютърната игра ще могат да имат роли, да играят единично или в отбори, да трупат точки, да се състезават. Към тази игра ще има и веб-базиран апликейшън, където участниците ще могат да членуват и да се състезават в световни класации, да участват в лиги. Какво представлява всъщност това чисто технически, чисто реални измерения? Какво представлява тази игра? Това ще бъде една зала, която е оборудвана с интерактивни катерачни елементи и други елементи в пространството, които участника преминава, за да мине в следващото ниво. Това става под формата на игра и по този начин участника минава от едно ниво в друго. Ние вярваме в това, че тази игра ще се хареса, понеже много от нас са играли електронни игри, имат приключенски дух и обичаме да се състезаваме. Затова наистина смятаме, че тя ще стане хит, особено поради факта, че няма такава игра изобщо на пазара. Ние ще бъдем първите. За нашия проект ще ни трябва екип от специалисти. Трябва ни инженер-конструктор, който да е завършил машиностроене, приборостроене и изобщо да има познания в механиката, да има общи познания по електротехника, тъй като играта ще има електроника, ще се управлява с електроника, ще има пневматични задвижвания. Важно за тази длъжност е хората да имат практически опит в правенето на прототипи до реални продукти. За проекта ни е необходим дизайнер. Като казвам дизайнер, имам предвид човек, с който заедно ще измислим интересни сюжети за играта и за нивата и ще ги представим пред хората по не по-малко увлекателен начин. Важно за тази длъжност е човека да владее софтуер за 3D визуализиране. Това може да бъде 3D Max, Revit, Blender или други алтернативни програми. Предимство ще имат кандидатите, които владеят графичен софтуер, защото ще ни е необходимо да правим картинки, илюстрации, за да представим идеята. За нашия екип си търсим и търговец. Изискване към кандидатите е да имат опит в международната търговия и да владеят английски език. Колкото повече езици, разбира се, владее един човек, толкова по-добре. Предимство ще бъде, ако кандидатите имат някакъв опит в увеселителната индустрия. Ако искате да станете част от нашия екип, може да изпратите автобиография и кратко резюме с това как може да бъдете полезни на проекта на имейл jobs@lowtopia.com.